Уважаеми зрители, живото издание на сутрешният ни блок продължава в минутите на Добро утро, българи. Ще продължим да говорим по наистина важни въпроси. При нас е вече лидерът на партия Атака Волен Сидоров. Здравейте, господин Сидоров. Добро. Закъснях, защото трябваше да изгледам всички сутрешни блокове. И да видя дежурните коментатори, разбира се, на първо място е Татяна Буруджиева. Тя беше депутат от БСП, но сега е гербаджик. Мъжът и бившия на Алгафари, той беше пиар на БСП. Сега Не дал, но може би е взел повече. Той сега е на ГЕРБ. Ама абсолютен защитник, пиар и така нататък по всякакъв начин. Винаги с една хитра усмивка, като чеширския котарак. И между тях са сложени Пламен Киров, който е безспорен специалист по конституционно право, само че те не му дадоха думата, водещия BTV, това беше BTV, той не му даде думата да обясни как има абсурд, ротационно не може да... Няма как да се смени, примерно, ти си вице-премьер до сега, и отутре ставаш премьер. Това не може да стане. Опита се като че ли господин Киров наистина конституционалист? Той се опита да го каже както е точно по процедура и по конституция. Значи, процедурата е следната. Ако на 9-я месец Денков, който напрекъснато наричат академик, защото това вероятно е ласкаещо самолюбието му, той, ако той тогава реши да подаде оставка, ако реши, а може да не реши, не го реши. Също така на групата на ГЕРБ, тя трябва да каже, да, ние сме съгласни с тази оставка, гласуваме, то тогава мандата отива при ГЕРБ. Завърта се пак отново, започва, т.е. не се започва рулетката, т.е. Радев, президента Радев, трябва да връчи на първата по големина сила, ГЕРБ. И тогава какво става с заклинанието на ППДБ, че ние никога няма да подкрепим мандат на ГЕРБ. И просто се изпарява, отива на кино и няма никаква стойност. Тогава те, това, което наричат ротация, също ще бъде подкрепа на мандата на ГЕРБ. Но това ще бъдат две отделни правителства? Не, те ще бъдат две отделни правителства, ни повече, не по-малко. Аз го разглеждам като процедура. На Пламен Киров не му дадоха достатъчно думата, за да обясни това до край. Значи, подава на 9-я месец, ако се разбират и ако всичко джентълменски се спазва, но Бойко Борисов и джентълмен, това са, как да кажа, толкова различни неща, че нямам думи да намеря разликите. Трябва и малко време, за да намеря точните разлики за как Бойко Борисов е всичко друго, но не е джентълмен. Тоест, дали ще бъде свален? Междуто Андрей Райчев това го каза, защото той все пак е разсъждаващ, интелигентен, умен човек. Той каза, няма каква ротация на 9-я месец. Борисов сваля това правителство. Местните избори започват да върват, идват евроизборите. И той казва, нали, приехме бюджета и това, онова, нали, ето, всичко е наред, край, точка. Тоест, в момента ПП и ДБ влезоха в капана на Борисов. Аз ги предупреждавах даже лично в лични разговори, без да се познавам преди това с тях. Просто отидох в парламента, казах им на Кирил, Асен, там другите, които са Лорер. Им казах, вижте какво. Той даже днеска Чолаков, политолога Чолаков го спомена. Каза, аз вика срещнах Сидеров на улицата. Той ми каза, няма човек, който не е предал Борисов. Това е така. Ако те от това нещо не си вземат опит и смятат, че сега той ще им даде властта и те ще управляват с правителство, просто се лъжат, страхотно се лъжат. Те влизат в един капан, в който ще бъдат обезличени, ще бъдат стопени, ще бъдат анулирани. Така както бяха анулирани реформатори, патриоти и всички, които са се докоснали до Борисов. Това е токсичен елемент. Борисов по природа е предател. Той предаде най-ценните си хора. Искър Фидосова, тя спеше в парламента, за да му изпълнява директивите. Цецо Цветанов, той му беше дясната ръка, лявата ръка, десния крак, левия крак, всичко, всичките му крайници. Похарчи го.
Влади Горанов, но през него минаваха милионите. Беше финансов министър? Похарча го, да. Цецка Цачева. Да не ги изброявам всичките. За него няма значение дали ще предаде и похарчи някой, който е бил близък до него човек. Аз не съм бил близък до него. Бил съм в някакви съприкосновения, така и то с една амплитуда през годините. И нагоре, и надолу, но съм бил в някакви отношения. И мога категорично да кажа, че този човек по природа е предател. По природа той е човек, който няма абсолютно никакви скрупули да похарчи най-точния си човек, макар че непрекъснато се кръсти пред икони, кълне се във внуците и така нататък, което е много лошо, защото не знам каква съдба ще има внуците му при лъжливи клетви. Това е много... Не знам дали го разбира той. Той, понеже всъщност е неистински вярващ, той е суеверен. От суеверно от вярващите. Тоест, тия, които дават дан на суеверието, смятат, че като държи една икона и там нещо прави някакви движения с нея, шамански, това е вяра. Дълбоко себе си той се страхува. Всъщност всичките му тези преклонения, дето целува ръце на владици, вади от бюджета пари и казва аз дадох, нали, той дава. Всъщност това са нашите пари. Няма лошо. Не. Аз съм за това да се възстановяват църкви, да се дават пари за нашите храмове. Само човек от тия храмове са храмове. А не да стават център на предателство към вярата, защото аз това го гледам от години. Сега не искам да говоря, защото никога не съм нападал Българската православна църква, дори в най-лошите и кризисни моменти. Напротив, защитава се ме. Той не я защитаваше тогава. Борисов го нямаше. Той беше и пълн. Той се занимаваше с сикаджийска дейност. Ходеше да бие, да рекетира, да прибира пари и дори и някои други по-лоши работи. И сега отива да целува ръка на владиците, смятайки, че това е индулгенция, това е изкупуване на греховете. Може и да е. Значи създателят, той е самогъщ и всемилостив. Той може да каже, добре, бе, хубаво. Само, че мисълта му е грешна. Той сега в момента си мисли, че се представя, защото гледам днеска коментатори как, колко ще загуби от това обединение, от вас, тая симбиоза между двете политически сили, първата и втората. Той няма да загуби. Той си е направил сметката. И тия, които ще загубят, са Кирил и Асен. Тези двама наивници, които сега решиха, че спасяват страната, защото иначе ще дойде Възраждане. И тук ще стигнем и до темата Възраждане. Ментето и оригинала. Защо няма да дойде Възраждане? Защото днеска чух и един от коментаторите и каза, ама те сега това, което направиха ПП и ГЕРБ, ето това. Отчаиват хората, обезверяват ги съвсем и вече Възраждане ще стане първа сила. Аз от кога разправям? Нека да стане първа сила. Нека тази детска мечта на Костадинов да се изпълни, да вида първа сила с колко точно депутати. Той сега има 37. Не е поставил никога въпроса за базите в парламент. Вече втори или трети парламент присъства. Никога. А той говори за еврото. Еврото, лева, еврото. Ма лева, той лева е обесилен и е арестуван. Лева е арестуван от 97 година под формата на валутен борд. Ние няма право да печатаме пари и всъщност лева не съществува. Той е една фикция, в която ти се казва, ти ще имаш толкова лева, според това какъв валутен резерв имаш. И този в евро. Каквото господарите кажат, евро, долари, британски лири, няма значение. Въпросът е, че те ти казват ти колко, какво можеш да правиш. БНБ е най-голямото Change Bureau. И сега ти да кажеш, че спасяваш лева, при положение, че лева отдавна е, той е приключил, той е в мъртно състояние, е една голяма измама.
И стигаме до отношението. Да, добре, ето имаме ново правителство. Академик Денков ще бъде премиер. Негов вице-премиер ще бъде Мария Неделчева от Хаджидимово, тире Габриел. И след което ще се, евентуално ще се сменят. Самото сменяне става през оставка. След 9 месеца Денков трябва да подаде оставка. Парламента да я гласува. Президентът Радев връчва на първата сила на ГЕРБ мандата и първата сила в лицето на Габриел отива и взима мандата и става премиер. Това е процедурата. Пламен Киров се опита да го каже, ама те даже не му дадоха думата, защото те искат да покажат колко са умни останалите там участници в разговора. Това е процедурата. Ами добре, какво стане ако след 9 месеца Денков каже, ми не, няма да давам оставка, защото по някакви причини. Mm-hmm. Никой не може да го накара да направи това. А, ПП ще се изместят, ще се изтегат подкрепата. Или ГЕРБ. Не, не. ГЕРБ, т.е. Да. ГЕРБ, да, извинявай, защото ПП представляват, се представляват от Денков. ГЕРБ си изтегат подкрепата. Ами хубаво. Само, че тогава се саморазобличават, като казват, че няма... 9 месеца обаче не са ли нямат, доста дълъг срок? Нямат полезен ход. В днешно време и да не се окаже, че след 9 месеца пък ГЕРБ не иска да разваля конструкцията, независимо, че не е техния представител и премиер. Защото очевидно Борисов жертва ГЕРБ за собствената си кожа, като че ли? Не, не, Борисов жертва ПП и ДБ. Това е безспорно ясно. Значи, който не го разбира, просто не му е ясно от политпсихология. Защото тук става дума за политическа психология. Там има една такава, някои се наричат културни антрополози. Аз мога да кажа, че разбирам от политическа психология. Трябва да познаваш хората, които играят на терена. Познавам Борисов. Той си е направил сметката. Той е хитър. Той е в смисъл на селска хитрост. Не искам да обиждам никого, който е от село или така нататък, но говорим за почтеност и хитрост. Има хитри и почтени хора. Има ги в града и в селото. Града се напълни със селени, разбира се. Но Борисов е от този тип селска хитрост, което въртя сука и накрая, освен това, от външните посолства, казаха, бе, али моля ви се, сега, защото сега, ако отидем на избори юли месец, и ми Възраждане може да стане и първа сила. Да, това е реално. Аз го казах в БНТ. Може да стане. Защото просто ще се демонстрира едно безсилие. Сега те, в момента те демонстрират обратното на безсилие. Не, ето вижте как се събрахме, въпреки всички нападки. Ние сме, нали, решихме въпроса само и само да спасяваме страната, да се приеме бюджет, да се вземат едни милиарди от Европа, които да си ги разпределим помежду си, защото обикновено българи няма да види нищо, не това е ясно. Да подкраднем каквото може, да назначим по областни управи, агенции, дирекции, десетки, стотици позиции, да назначим други хора, не тези, които Радев назначи, и да си направим нашето, да се подготвим за местните избори, защото ППДБ ги интересува да вземат София, евентуално Пловдив, може би и някои други градове. Това става през позиции. Значи, ако имаш местното ВИК шеф, ако имаш в агенцията за ери какво си шеф, ако имаш областен управител, ери кой си шеф, то тогава можеш да добиеш и кмет и оттам вече да започнеш да стигаш до поръчките, които да ти носят пари, да закрепят в местната власт. Това е процедурата. Те се разбрали вече, Киро и Асен. И понеже се разбрали, викат, да, е добре, сега от тази симбиоза може да получим някакъв електорален спад, обаче ние ще имаме на местните избори, там ще действаме, ще си назначим хора. Денков, наш човек, той ще бъде премиер. Той ще назначава областни управители, той ще назначава да, агенции, шефове, така нататък. И всичко това ще е в неговия
така, в неговото правомощие. Възможно ли е? Така са преценили и са решили, че... Възможно ли е това разпределение? Това преразпределение на порции, на баница, както го наричат те самите, да доведе до тежки вътрешни процеси? Преврат в ГЕРБ или разпад на правителството? Не. Какъв преврат? Значи в ГЕРБ, за да направи някой преврат, той трябва да има реални идеи. Там има само мишоци, там има бели мишки, които стичат след Борисов и той им подава хапки. Какъв преврат? Извинявай, преврат се прави от хора с идеи. В световната история превратите са правили тези, които имат някакви идеи. Там може да умре за идеите, но има идеи, има идеология, има кауза. Бялата мишка не може да направи преврат. Тя може да тича по коридора и да търси храна. Той е създал Борисов една система от бели мишки и те не могат да му направят преврат. Той го знае много добре. Там няма да има преврат, няма да има недоволство. Всички ще тичат след него и ще чакат поредната хапка. При ППДБ те пък завидяха на този модел, който искаха да го премахват, и сега искат да го създадат същия, само че те да са двамата бойковци, Киро и Асен да са бойковци. И сега започват това да правят. И са стояли, мислили, преценявали, даже така го виждам Ясновидски, как са мислили и са решили, вижте сега по. Той Денков, нали, той ще назначава областните, той ги назначава. А Мария Габриел ще му бъде вице-премьер и външните работи, там да ходи да се разправя с, нали, в външните. През това време нашия човек ще назначава областните агенциите, дирекциите, замминистрите. Всичко това минава през него. Премиера. Ние ще си назначим хора там и ще подготвим местните избори, за да ги вземем и да вече да се установим като... Така са преценили. И на везните това е натежало. Защото сега гледам много разсъждения, ама как така те, как се съгласиха? Затова са го решили. И са решили, че по този начин ще вземат участие във властта, ще сложат ръка, стъпка в тази власт, която вече ще предопредели някакви постижения в местната власт. И вероятно има логика в това. Сега, как ще го разиграят обаче е друго, защото едно е да го мислиш, друго е да го направиш, да го реализираш. Как ще го изиграят, дали по-професионално или по-джамийски, вече не е ясно, но може и да го изиграят. Тоест, те са преценили, че по този начин това им е подхода към местната власт. Защото много хора сега коментират, ама те сега са край, те приключиха, защото сега Бойко ще ги стопи. Да, по принцип, прегръдката с Бойко е смъртоносна. Аз съм го казвал много пъти и на тях съм имал възможност да им го кажа, без да сме някакви близки и познати. Просто като се видим, им казвам, да знаете само от един патъл човек, че който се прегърне с Борисов, той умира. Но все пак има фази, има времена и времена, има моменти и моменти. Един беше момента, когато Бойко беше в кулминацията си само с едно штракване на пръсти, диктуваше какво да става в държавата, сега е друго положение. Така че, може би, те са намерили логиката да направят това, което изглежда компромис, с идеята, че ще се разположат хора в позиции и тези хора ще подготвят местните им избори, в които те ще се закрепят във властта. Ако така са го мислили, логически, аз така го виждам, защото иначе няма друга логика. Сега всички в коментатори, студията, те повече са повърхностни хора, повтарят това. Ама те до вчера казваха, никога сгиде пък сега така. Ама защо така? Ама ахмал. И защото има си логика, която не винаги се покрива с изявленията пред медиите или пред трибуната. Сега, друг е въпрос обаче, който не се поставя, тук стигаме до ментето и оригинала. Въпросът е до какво ще доведе едно такова правителство?
това. Предугадихте следващия ми въпрос, точно това щях да попитам. Какъв е резултатът? Всъщност, какво? А преди този въпрос щях да попитам, понеже засегнахте коментаторите, но и партиите в парламента и техните реакции. Чухте ли политически анализ на тази ситуация? На това решение? Ами не, чухме. БСП и ДПС запазили мълчание. Какво значи това? Как запазваш мълчание при положение, че имаш нещо наистина безпрецедентно, ротационно правителство. Това не се е случило. Все пак аз съм свидетел, участник в всички години на така наречения преход от 89-та до сега. Такова нещо не е имало, наистина. И как запазваш мълчание и няма да коментираш нещо, което не се е случило? Все пак трябва да кажеш нещо. Хубаво, лошо, да, не, нещо да кажеш. Костадинов излезе, обаче какво каза? Припомни ми какво каза, защото аз го чух той да коментира нещо миньор. Коментираше, че дълбае ли земната кора вече политически елит. Това е поезия в проза, това не е анализ на политик. Значи той, който би трябвало да заеме позиция, да каже това ротационно правителство, това смесване на двете първи по сила политически формации, до какво ще доведе? Какво ще бъде това правителство? Какво ще направи то? Mm-hmm. Защото аз веднага ще кажа какво ще направи. Оръжие за Украина? Да. Участието ще потвърди решението за участие на България в Украина във всичките му форми, защото сега много спекуланти казват, ние не сме казали, че ще преспращаме. Не сме казали, ама сме написали в решението на Народното събрание, което беше гласувано от двете формации, тогава и ГЕРБ и ПП, ДБ, че България ще по всякакъв начин и там, както е израза, ще подпомага военно Украина. Това означава, че в един момент правителството в лицето на ротационното представителство ще вземе решение да се изпрати и оръжие, и жива сила, и инструктори, да кажем. Защото така ще наредят американците. Защото това ротационно образование, което сега го направихме, нали, не се е родило така като Венера от вълните на морето. То е дадено от американското, от новия посланик на Америка. Само че господин Костадинов, ще стана дума за него, там вчера он е ден на използва похода за мир, за да го обязди, да развее знамена и да покаже, че той е уж негов, след което отклони 40-50 човека, които отидоха и замерваха с боя, това вече го разбра цялата общественост, сградата тук на Раковска на Еврокомисия, на Европредставителството. Само, че тя е много лесна сграда. Защо не отиде пред Американското посолство, където ние с теб и Атака сме ходили поне 10 пъти до сега и то се на 10 януари, когато са били най-големите бомбардировки, най-тежките за София. И нашите американски, евроатлантически и английски партньори са избивали тук деца, възрастни хора и са хвърляли играчки с бомбички. И ние винаги сме били там да протестираме. Аз не съм видял знаме на Възраждане до сега. Последния път беше тая година. Сега тая година, да. Нямаше знамена на Възраждане. Аз не спомням Възраждане, знамена или те тогава не съществуваха, но някой да е присъствал да каже, аз бях от Възраждане. 2006-та в Южния парк, когато ни гониха като финикийци, ни биха полицаи, защото искахме тук да не се разполагат американски безплатни бази. Нямаше Възраждане, нямаше никой друг, освен Атака. Кмет на София беше Боко от Банкия, който беше сложил бетонни заграждения, за да не би да тръгнем към НДК, за да освиркваме или нещо да смутим комфорта на Кондолиза Райс. Румен Петков, вътрешен министър тогава, сега от левицата, изпрати 2000 полицаи да бият стари възрастни хора, попове, свещеници, жени и какво ли не по Южния парк, за да не може да стигнем до Американското посолство да внесем декларация. Което само по себе си е абсолютен бункер и дори да се достигне до... Да, но понеже те тогава играеха комбина. Борисов, Първанов, който беше президент на България, сега от левицата,
специално подчертавам, защото сега левицата претендира, че тя е истинската левица. Господин Калфин също мисля, че беше външен министър. Калфин външен министър. Всички те присъстваха на подписването, с което направиха национално предателство. Ни повече, ни по-малко национално предателство. Дадоха 4 бази български на американците, в които никоя българска власт не може да надникне, да види, да провери. Нищо, никой няма право. В които бази ние не знаем какво има, какво се изнася, какво се внася. Договора го имам, аз сега ще го изнеса и ще започна дейност по тая тема. Говорили сме го много пъти, но трябва да започнат и действия. И сега, включително и похода за мир, така наречения, който беше в неделя, и на който ние отидохме като граждане, защото когато говорихме с организаторите, те казаха партийни знамена, не. Добре, ние сме джентълмени, ние сме коректни, нямаше партийни, не можехме да извадим 20 знамена на Атака. Можехме. Не. Обаче, аз ги предупредих и им казах, Костадинов ще дойде с 20 знамена, ще ги развея. Какво ще направите? О, не, не, няма да позволим. И позволиха го, не само позволиха, но благодариха. След което той ги накисна, защото със своите 40 човека се отдели по Раковска, отиде, направи това, то наистина е нарушение на обществения ред. Е, имаше и друго нарушение на Бабикян и на Хаджигенов с червена боя срещу руското посолство. Там нямаше такива бързи действия. Не, нямаше. Сега тук има, да, защото е срещу ЕК, срещу ЕП. Така, при Раянов също нямаше. Това е двойно стандартно. Тук говорим за ролята на Възраждане, защото много хора казват, но това е новата Атака. Не, не е новата Атака. Атака си е Атака. Атака е ето тази членска книжка, сега ще я покажа, с която призовавам, между другото, нашите хора, знам ги, че ги има много, да започнем обединение и консолидиране на активистите на Атака и да започнем да възстановяваме истинската партия Атака, която всъщност е оригинала. Аз казах и в други предавания, съм казал, че учебника, наречен Атака, беше преписан от много политици, най-много от Костадинов. Но, нали, знаеш, в училище преписвачите, как ги наказваха, пишеха им единица. Защото той преписва, но не осмисля. И тук въпросът е дали Възраждане само преписва Атака и външно повтаря някои неща на Атака, но всъщност прави нещо друго. Аз ще го обобща пак с въпроса. Защо Костадинов те не отиде пред американското посолство? Нали си казвала най-веднъж и два пъти, че американците са ни колонизирали. Оттам се управлявало всичко. Всички ходили в американското посолство, само той не ходил. Ами иди там. Той явно наистина не ходи. Не го знам дали ходи или не ходи. Имам предвид, не ходи там да се протестира, аз говоря за това, което заявява. Той заявява, че оттам идва цялото зло за България. Обаче отива при европейската сграда, която е много лесна, защото минаваш към нея, тя. Иди на американското посолство. Опитай се там да хвърлиш боя червена, да замерваш и да видим, нали, какво ще стане. Ама опитай това. Тогава ще каже браво. Евала. Сега. И веднага ще припомня една реплика на Виктория Нюланд, бивш държавен секретар, външен министър, сега зам. Но тя е известна. И ти си я цитирал много пъти. Тя организира Майдана в Киев. Тя се разпореждаше. Тя беше казала в един телефонен разговор факти и EU, майната му на Европейския съюз. И да не би сега Костадинов да изпълнява тази рогатня на Нюланд и да отива, нали, майната му на Европейския съюз. Вместо да каже това, което ние бихме казали от Атака, факти USA. И тогава вече отиваш пред посолството, което наистина диктува нещата в България. Защото от тук тая стъклена сграда никой нищо не диктува. Там се пресхождат едни мишки, там нищо не става. Интересен символ е, че наистина е една стъклобетонна, даже не, една стъклена конструкция. Докато бункера на Козяк е съвсем друга основа. Не, те и двете... Само да ти кажа една връзка. И двете сгради са незаконни, защото този архитект, който е позволил на улица Раковска, която е една стара софийска улица с типични сгради от началото и средата на 20 век, да се построи тази стъклена пирамида, която е ужасна, грозна и ужасна. Не е съответстваща на целия пейзаж градски.
И кой беше този, който позволи незаконно в парковата площ на Южния парк да се построи това, този бункер, както го наричаш, на Американското посолство? Защото там беше дадено незаконно, там не може да се строи, в парк не може да се строи. Значи това го промени Софиянски. А кой в главен архитект, дали Стуци, дали следващия, ще го видим, това ще го проучим. Кой даде разрешение да се прави тая стъклена пирамида в центъра на София, там, където е била къщата на Стамболов? Много важен и много центричен въпрос, даже бих го нарекал. Сега обаче виждаме, и вие го коментирахте и коментирате политическите действителност, политическата действителност. Коментирате Възраждане като възможно да изиграе ролята на допълващ в хора, като че ли. Аз поне с такова усещане оставам от целия ни разговор. Да, ПП и ГЕРБ правят нещо, но излиза, че Възраждане не са заплаха за този пейзаж. Не са истинска заплаха. Те са създадени и се поддържат. Тук може да правим специално предаване. Ние сме говорили. Те са създадени и се поддържат, за да се представят като новата атака. И аз затова казвам, че атака си атака. Ние сега може да не сме в парламент, но оригинала не можеш да го подмениш с действия, които изглеждат уж часа срещу колониалната България, колониализма на България, защото това е първото, което аз съм написал в политически управленски план на атака, т.е. каже срещу война, срещу колониализма, за освобождение от колониализма. Той го открадна това, започна да го повтаря и много други неща открадна. Хубаво, добре, аз мога да кажа, че нямам авторски права. Нека да го употребява, но не, да се бори истински. Защо не е казал до сега дума за американските бази? Защо не отива да залива с червена боя американските бази? Защото аз сега ще организирам действия за остракиране, за протести срещу това. Ако това не го разберем, че ние, търпейки американски окупационни военни бази на нашата територия, в които никоя българска власт не може да въобще поглед да хвърли, ние сме окупирана държава. За какъв мир, за какъв неутралитет, какъв поход на мерикви, за какви неща може да си говорим, след като ние сме окупирани, военните бази са тук, имаме центрови за центров, американски център за координация. Поне два. Да, те са полутайни, но ние сме под пълното подчинение на американците. И ти да ходиш да замерваш тая сграда, която ти е много лесно, защото това никой не охранява. Тя всъщност не върши никаква работа. Тя е просто една стъклена пирамида. Доколкото да посочат така, своята вътрешна същност. Нали, най-своето съществуване. Така, да. И в тази сграда нищо не става. Там, оттам нищо не произлиза. Те влияли, месили се във вътрешните работи на България. А чекай бе, ти си член на Европейския съюз, не си член на Американските щати. Имам съмнения вече. Когато кажеш, че Брюксел ти се меси, ми ти имаш представители, обърни се към представители, да залееш с червена боя представители. Мария Габриел, тя беше еврокомисар. Евродепутатите, които са български, 17 на брой, залей ги тях с червена боя, кажи, защо не устоявате нашите интереси там. Представителите Брюксел, имаме куп чиновници, куп такива, които са представители, взимат много тлъсти заплати. Тя ги подгони, защото за да ти диктува, както и правителствата, когато отиват на съвет европейски, премиера, там българския премиер, заедно с другите премиери, взима решение, гласува. Иди да ги залееш с боя там. Тех, защото те са съгласявали. А когато се каже, че Американското посолство диктува у нас, а ние нямаме формален съюз, не сме в Американските щати, то тогава значи имаме истинска, външна, груба, колониална намеса. Ами айде там да ви вида с червената боя. Или ако искате с жълта, с синя, с каквато искате, оранжева, няма значение. Ама там да ви вида, драги последователи на Костадин, които се правите тук на герои, на Раковска. Остава и между другото, това е оговорено с полицията, защото полицаите стояха така, гледаха и не се намесаха. Нали сещаш, ние ако бяхме,
как щяха да се намесват и как щяха да ни влачат по тротуарите. Ако бяхме ние, ще бъде съвсем различна ситуацията. Остава по-малко от минута, така ми се искаше да питам дали това обаче цялата ситуация в България не е огромния шанс за това наистина да се случи най-накрая нещо. Какво? Ами, по-малко от минута и може би ще продължим този въпрос в следващата разговор. Но имам предвид да предизвика блатото да се промени, политическото блато да се раздвижи. Не, не, не. Казвал съм много пъти, ще го кажа за 20 секунди. В България не очаквай революция от страна на хората, на народа. Народа ще псува, ще мрънка под мостак и ще псува. Геополитическото разместване, което ще се случи тази година, ще ни извади, може би, от колониалното родство, в което сме. Основният ни въпрос. Много ви благодаря, господин Сидоров, за този разговор. Благодаря ви и за отговорите, които давате, защото те са важни за хората. Благодаря ви отново. Уважаеми зрители, така, неусетно приключва и днешното издание на нашия сутрешен блог, в който се опитахме и мисля, че направихме всичко възможно да ви ориентираме и да ви помогнем и вие да прогледнете през мъглата, която иначе политическият елит се опитва да засее пред нас. Е, ние разсейваме тази мъгла. Благодаря ви, че и днес ни се доверихте. От името на целият екип, подготвил днешното издание, ви желаем хубав и смислен ден.